Добър вечер. Има ли някой? За сега сме само двамата, аз и кучето. Ели ще дойде малко по-късно, че има някакви проблеми с интернета. Аз малко ще разцъкам в GTA-ката. Я да се видим каминката. Интересно. О, Криси, здрасти. Интересно, попотник и къси гащи. Кой ми угаси камината, бе? А, стига. А, нищо телевизора искам камината. Ей. Милина ми изяде. Кво ти изява? Яде топките. Кой си ти? Аз до сега играх GTA. Браво, Криси. Докъде стигна? Че, ти бях аз? А, тук бях. Здрасти, бля Хикс. Так му казвах, че Ели ще се включи малко по... Със сигурност. Сори. Че тук малко заради скайпа съм усилил едно нещо, но забравих да намаля това нещо. Та така. Издържаха ли ви тон клоните? Покажи се, де, не е честно. Анди Гейм, здрасти. Милина, ако знаеш как съм претрепан и ако знаеш, че съм... Ау! Ели ми е загубила колата с 6. С 6. Пуши. Загубена колата с 6 гуми. Ей, да му се не види. Че хубава беше. Тя всъщност, знаеш къде може да е? Да, Криси, намали го. Няма да се чува тъй силно. Но ти обяснявам, че Ели ще дойде по скайпа след известно време. И бутах там и ни настройки, тъкмо като чух музиката. Съсетих, че трябваше да намаля. Това беше тесто за вашите тон клони и слушалки. Който му издържи, добре. Който не. Ох. Мисля, че полицията са ми конфискували джипката с 6 гуми. И ще отида да погледна какво става там. Ели е по скайпа, защото Ели е на много километри от мене. Но все пак ще направим и връзка. За да може тя да ми чете коментарите, мисля, че се получи много забавно. За сега това, което успяхме да направим и аудиовръзка. Пък за бъдеще може да направим и видеовръзка. Аз тъкмо си помислех, че ще ти покажеш. Сърдита съм ти. Здрасти, Супер Гейминг. Днеска видях, че си пуснал нов клип. Докато пътувах ми издрънча телефона. Викам, кой ми праща SMS? Тъкто ти си пуснал клип. Милина, толкова много съм карал, ако знаеш колко съм пребит. Не ми се иска точно днеска да се показвам. Аз по-скоро приличам на мумия, отколкото на човек. Но съм тука заради вас. Анди Геймс, казах ти здрасти, как да не съм? Ай, чакай, чакай, чакай. Къде отива това? MD35 ми прави покана, ама... Точно в момента няма да мога да ти я приема. Защото... Тела ви се изключи. Кво супер гейминг? Кой съм аз мастия? Еми Милина си. А, Зитоя, ти ли си? Защото прочетах Милина. Е, Влади, ти сега не сме свикнали да гледаме екран без камера. Пусни с камерата, ти видим.
Гошо, на силен стин, че и повече километър съм направо. А, ето го. Фърлей този буклук. Ели, малко по работа. Помоли ме да не казвам къде точно, в кой град. И така, но е далеко от Сливен. Пътувах 700 км и се върнах точно без 5 и съм пуснал веднага стрима. Ясно, ясно, супер гейминг. Влади ще се покаже, когато има 1 милиард абоната в тубата. Иха. 1 милиард, добре звучи, блях хикс. Ей, тъс, как ми липсваш тъс колица. Значи да ви кажа, или откакто е седнала на PlayStation за първи път играя. Тя е в Добрич. Не. Не е в Добрич. На Монтана е. Аз знам къде е, ама няма да кажа. Добре. Гош. Ти пък от не знаеш, Гош. Здравей, имам два въпроса. Ели, къде е и сега, като ти играеш, ще се покажеш ли? Стилиан Тачев, тък му обяснявам, че съм карал Ели, защото... Мони, благодаря ти. Защото да не мисли за пътя да ни кара тя. Та закарах я. И съм се върнал. Общо взето сме тръгнали преди обяд и се върнах без пет. Буквално. И... По-добре да гледате кучето. Препоръчвам ви, по-добре гледайте кучето. Кацарков, айде малко по-късно, защото тук пък, ако знаеш сега звуците ми как са и да вляза в такова. И да вляза такова, заедно да играем, просто няма да чувам. То даже преди малко изгърмя това песничката на Ели, любимата й, за фаларите. Ей, Гошо, виждаш ли с 6 по 6 как, какви дрифтове правя? Тая кола е върховна за дрифтове. Както и 6 по 6. Чакай сега малко да... Не ме виждаш от толкова време, да... Щото имах матури. А, супер гейминг, и те ли та фанаха матурите? И как се справяш? Проскейтър, здрасти. Ами тя между другото, камерата, дето те снима Ели, аз съм я махнал. И на нейно място съм сложил моята с кучето, защото да не ги бутам настройките, иначе голямо настройване, голямо калибриране има. Не, не толкова голямо, ама не ми се занимава. Смисъл, имах 5 минути да пусна стрима, хора. 5 минути. В които трябваше да мина през туалетна, защото не съм спирал никъде. Пък и то спреш ли по пътя, няма тръгване, такова движение беше направо всичките. Ой, той, той, опа. Ей, тази жена малко умря. А, то мъж. Аре, няма да се събуди, же. Няма да се събуди. Andy Games, не те игнорирам. Нали мисля, че се обясних. В момента пък съм самичък и да ти кажа, ми е 10 пъти по... Влади дрифта, бати. Мастия, бал-бал. Никой не те игнорира, така. Мани, мани, ти се излагаш с едно Порше, пък с някаква джипка си дрифтова надежда. Защо? Защото съм на лаптоп, а не от таблета. Аз съм Сабъртут, ясно? Мони! Едвреде се пак, ти благодаря, че са фалавна и от Мони. А между другото, Гошо, оная игра въобще не е правена да правиш дрифтове. То, това е уникалното. Опитай се тя е Project Cars, опитай се, ако имаш възможност да играеш някъде, където и да направиш дрифт, то не мога караш нормално, пък камо ли дрифт. А пък GTA-ката е супер, супер нормално, според мене. Сенсо, здрасти. Днеска е ли, както виждаш, малко я няма.
малко и надалечко от мене, обаче ще се включи като глас малко по-късно, че нищо. Всичко го измислихме, само тя вика, ама аз нямам парола за интернет и де факто тя няма как. През мобилния просто е супер тъп. Няма никакъв смисъл през мобилния. Их, какъв завойзех. Ей, то сма бутна. Той пък къде завива наляво там? Сега проявявайте разбиране към Влади. Той 10... Няма 10 че да играе и да гледа. Благодаря ти, бля Хикс. Наистина, или... Само да разбере паролата на Wi-Fi, който го има. Вика, имам интернет, ама не знам паролата. Ми викам, ти общо взето с едно нямаш нищо. И като влезе, тя ще ми помага много, между другото. Защото, наистина... Смарта, Ели е на много километри от тука. Ей, аз сменил ли съм играта, която играе? Сори, ако не съм. Ама наистина буквално 5 минутки имах. Точно без 5 влязах в къщи. И така. Влади, няма да се покажеш, но поне кажи на колко си и кой знае, може да си бебенце по циганче. Гош каза, Влади, чакам клип в тубата. И си направи дрифт кола. Няма пречки за тази джипка. Тая джипка е уникална за дрифтове, между другото, защото като завъртиш 6 гуми на завоите, много хубаво мазна се плъзга. И е мощна. Нали, не знам някой дали е забелязвал. Ало, здрасти. Да. Фифир си. Чакай сам. Интернета ми тече по-зле, какво да ви кажа. Или трябва да се избера или Skype, или Twitch, но двете не може и двете явно. Та е ли? Е, че то... Кво ще ми говориш ти, бе, или? Ехо. Чека по мен стари от миналата година, най-вероятно. Кво? Ще чета коментари от миналата година, така като гледам. Как ще... Да, може, значи той идея или вземи чети стари коментари от минал стрим. Да ти кажа, тия хората няма се усетят. Ами аз в момента да чета, че Гошо иска пъта и това е може би последния коментар, който е бил преди половин час. Така, сега и аз те чувам на слушалка тук. Ти чуваш ли ма? Ехо, къде си бе, Ели? Ехо. Какъв интернет хвана, бе, Ели? Така... Гошо тък му ти казваше, о, Ели, душа, какво правиш? Много липсваш, той е Влади, лешпира, не може да си пусне камерата. Ели, казаха, тук има невероятен интернет, няма се притесняваш, той направо лети. И така, бяхме свидетели на летящия интернет. Чакаме Ели да си намери мястото за Wi-Fi сигнала, защото явно... Чакай, Ели ще ми казва какво да прави. Сега той има план. Само това да хвани това. Само да хвани сигнал и като дойде. Аз сега малко ще дрифтвам. Тя изобщо не ми дава да дрифтвам. Здрасти, Богдане. Баница хайп, казва Милина. Хайде да играем с Мишока. Кацарков, чака Мили. И само да се присъедини, защото ако вляза в някаква сесия, нали, разбираш, ще стане едно мазало. Та аз тръгнах да ви показвам, а Ели звънна, направи някакъв опит. Вижте какъв двигател има това, не знам дали го виждате. 6,5.
Днеска, между другото, ми изпревари един джип, който беше 6,3 Мерцедес, последен модел. Просто такъв грохот не бях чувал през живота си. Здрасти, куче, казва Сути, моля те, направи смешни физиономии. Ами, ще направим, ще направим. Да, Andy Games, нормално и да не съм го сменил, защото за 5 минутки знаеш колко неща трябваше да пусна. Буквално преди половин час бях на много километри от тук. Добре, че има магистрала, на която да компенсирам. И така. И защо даже не съм си играл да влизам в Twitch да я сменям, нищо, вие ще ме простите за това. Пък тя, да ти кажа, Uncharted-та на моменти много прилича на GTA-ката, особено или като играе. Тя, която игра да хване, имам чувство, че играе на една и съща игра. CM Game 1, мерси. Ели е в друг град, само ме помоли да не казвам кой той. Всъщност просто няма значение по работа за една седмица, но ще се чуваме със звук, стига да хвани някакъв интернет. Направи преди малко някакъв опит за връзка и нещо се загуби. Стиляне. Няма проблеми, ще се покаже. Въпросът е, че няма да е ниска със сигурност. Ако ти дам да караш кола на 700, някъде 750 км, искам да те видя на тебе пред камера с микрофон, да видиш колко ще ти е лесно. Приличам на парцал, изключително уморен съм, защото много беше натоварено. Та тръгна да ви разправям, че имаше един джип, Мерцедес. Просто уникален грохот, просто се чу. Аз не че карах бавно, карах с 130 или 140 и ме размина така доста бързичко. Сякаш бях с 20. Пък се представям, то е 6,5, разликата няма да е много голяма, ама особено с тези 6 гуми. То всъщност той е с 6 гуми, може да му идва малък двигател. Гоша, какво мислиш? На 6 гуми трябва поне нещо 7-8, каквото и 6. Ей, този пък. Ще има Uncharted, да. Извиняй, Супер Гейминг, аз се прочетах, ама не можах ти отговоря. Мисля, GTA и Uncharted наистина просто много ми е някакво такова, като пияно ми е. И чакам или само да дойде, за да ми казва там какво ще прави, нали, голямата идея. Ама само да и дойде интернета. Бати табилата. Ще чупи колата заради. Виж колко хубаво на паркинг, знаеш колко хубаво се дрифтва. България ли живеете? Да, в България живеем. А въпросът е, че ние освен стримове си работим и друга работа, така или иначе. Или се занимава с нейни неща, с други. И просто и се наложи да пътува, комбинирайки много задачки, които ги оставя по-така във времето. Не, тук не става да се дръпва. Утре сестра ми заминава в Турция, до 30 ще се върне, казва Бля Хикс. По принцип, с Марта ние сме в Сливен, но Ели в момента отсъства. Представям си как изглеждаш все едно сега си станал от леглото и не знаеш къде се намираш. Ама Гошо, ще допълня само и съм изпил половин литър ракия примерно. Не че съм го направил, просто... Такой чувство. Еми Влади, какво да ти кажа? Щупена игра, според мен 7-8 трябва да е, ама... Нали? С 6 гуми. Ели ще се дойде ли за днешния стрим или не? Не, значи тя една седмица ще бъде в това. Днеска няма как да се върне, защото е на много голямо разстояние от тук. Само си една секунда. Нещо да направя.
котките тук явно са гладни, милите. Ми се хвърлят на гърба. Рекард 7, здрасти. Или е в друг град? Както обяснявам. Днеска явно първия половин час това ще обяснявам. Днеска пътувахме. Буквално 5 минути преди 8 се върнах. Абсолютно буквално. И или я чакам само нещо, какво стана, уж хвана интернета, са нещо се разпадна връзката й. Да видим технологично какво се случва. Чакай, че се загледах по коментарите. Влади, с теб сме малко. Ели, като идва, се събираме по 100. Влади, предай поздрави на Ели и да ги оправя уния. Направо гаш. Моят брат отиде в Америка за презентация и ще се върне след месец. Супер! Ще се отдавя. Да, абсолютно е ли душата на стрима, тя трябва да дойде, в смисъл, нали, точното обяснявам, че нещо, уж парола нямаше, сега има парола. А не само това. Когато един човек е изключително трудно да се читат коментарите, то смешното и хубавото идва точно оттам. Ясно ми е на всички други стримери защо не читат, защото трябва да ангажираш двама човека, то понякога един дори е трудно да ангажираш, в смисъл себе си сам. Е супер трудно, нали, да отделяш толкова време, пък си представям двама човека, но при нас се получава, нали, но няма как, все пак, когато има някаква работа, трябва да се свършва. Като са гладни, дай им храна, а и Милина, виж къде съм. Пък и ти къде си виждала куче да храни котка, а? Влади, знам и ще те карам да се покажеш. Е, да, то ми е ясно. Отивам за чай, Криси, окей. Обаче тая кола има много здрави фарове. Само единия се изчупил, което е постижение. Искаш ли утре парти да ти ги чета? Супер гейми, няма проблеми, значи то или просто, знаете, че тя много така разбира от нещата. От технологиите така доста добре се справи. Сега трябваше просто да си пусне интернета там, където е. Боже. И тя ще влиза да си ги чете, защото тя има време. Сега е свободна точно по това време, ама не знам точно какво прави. Най-вероятно нещо цъка в телефона, ама... Много ми е интересно наистина какво прави. При положение, че вече има интернет, какво друго и трябва. Значи като се изджаскам с колата, да знаете, значи чета коментарите. Влади, отиди, пи една водица, защото тук не знам кой ще те правим, ако почнеш да гътваш. Влади, заспивам. Анди Геймс, спилица, ти не си куче, ти си човек, дай храна на котките. Абе, ще ги нахраня, Милина, ще ги нахраня. Аз претръгна, знаеш колко храна им сипах. И тия мръсниците изяли. Аз им я давам тъй да имат. Те, значи, смята, ако ги оставиш за 2 дена и 5 кила да им изсипиш, ти ще изядат. Щанат на едни големи шкембаци после, нали, двете котки. И пак ще седят гладни. Няма правия сте с котки, казвам ти. Тъй, че ние сме им свикнали малко или много. Гошо, предлагаш една водица, ами дай в GTA-ката да отидем до един. Я да отидем до един. Бар. Пробайте да говорите по Дискорд. Ами, тя на Ели скайпа идва трудно, така че... Нали, при сметка, не трябва да експериментирам много. Бас, здравата джипка, тая джипка е тунингована, е супер здрава. Гумите не могат да се спукат. А, моторист. Привет, този човек сега няма ли видя? Що не бягаш истерично? С кои копчета дрифтваш толкова добре? А, то пък...
точно едни дрифтове сега виждаш. В момента ли? В момента дрифтвам начи с ръчната, което е редно. Изобщо почти не ползвам крачната спирачка. Утре ще се покажеш ли? Питам Елина. Ми трябва да се изкъпя, трябва да се избръсна. Ти когато да мислиш така се, тъй, правят заки, айде. То, ох. Значи като се изджаскам, казах, гледам коментарите. Влади, вчера какво изпуснах втората част? Нямах начин да дойда. Ами, Гоша, втората част Ели прави операция. Ей, сериозно, ти не дойде ли вчера, бе? Свути Ели ще дойде само като глас. Днеска съм я карал до един друг град, много надалеко. Горе, много на 350 км от Сливен. И... И ще дойде по скайпа, само да видим какво точно се мъчи в момента да направи толкова време, не знам. Аксаково, да нямам се да се чу обяснението. И гати карането бе, изджаска целия град. Да бе, защото гледам коментарите, наистина аз. Влади, плюс компа равна на любов. Плюс компа ли? Абе, що умря пък ти? А тука нямаше ли стриптиз бар, бе? А, има, бе. Ето как като газар ще се спър колата. А, така. Джипката е мега здрава, даже сега ще я погледна отпреди. Въобще нищо и няма. Предния капак е паднал, то голяма работа. А, това Коти Project е ли? Я да видим какво ще напише. Помните ли Симеон? Best Kill, BG. Ами, помня ти Ника, точно имена, аз точно махвана дет не помня имена. Кой ти прожа, кой си ти? Милина. Аха-ха-ха, Гошо, трябва да се избръсна, да се изкъпя. Ще кажеш, че не се е къпал, не се е бръснал. А пък, чака момента да се покаже и тогава. Такъв е лафа, бе. Значи утре ще си гол куче, ще се избръснеш, нали? Или шофира по-добре. О, благодаря ти, благодаря ти, Богдан. Или я гонят американци, полицай, а Влади го гонят не полицай, а руската мафия заради джипа. Влади, на какво играеш, ма пита Ели в момента, защото пише Uncharted, защото. Ами, Ели, то и да ти отговоря, ти какво ще разбереш? Ти чуваш ли ма всъщност? Ти ако ми гледаш стрима, пък защо не влияеш със скайпа? То ако имаш интернет за стрим, представим се за скайп има сигурно за 10 разговора едновременно. Абе, ще сменя анчартите, бе. Ще го сменя като сложа анчартите, так му ще ми е готово. Чакай се, не ме разконцентрирайте. Отивам да се напия. Значи, като ти някакво такова... О! О, божи! Хора, обърках се. Еми, то така е. Те, къде има токчета сега? Трябва им токчета. А, стига. Що няма токчета? А, уф. Добре, само един стриптиз бар ли е, който и... Той, кой затворен, ко правиш? Гошо се смее. Утре ще видим гола порно звезда избръсната и скъпана. Играе Uncharted 5. Без скил, супер идея, да? А на мене няма така ли, Коти Project? Какой-то бе, Криси? Ко да има, бе? А, Криси, тук съм казала. Криси, знаеш... знаеш колко ми е трудно да чета. И да карам. Даже виж, сгреших пътя. Блъснах ли някой?
Или липсваш много тук, той е лешпир, не ще да включва камера. Имам избор или да гледам стрип, или скайп само. Ма двете не става. Ама, или... Валю, здрасти! Или... БМВ, здрасти! Добре сме. Слушай сега, добре де ти, можеш само чата да си гледаш, бе. Тебе не ти трябва, за какво ти да ме гледаш, какво правя? Аз ти казвам по скайпа какво правя. Нали имаше начин да паузираш видеото на стрима? Не блъсна никой, само разби целия град. Да. То добре, че тази джипка взехме за или тя като танк, буквално. Тук май трябваше да завия. Гледам с дясното око, гледам играта, с лявото гледам буквите. Когато Елия няма, Влади се забавлява, вече ще ходи на GTA в стриптиз бар. Ами да. Аз си я карам, айде отиди там, напий се в стриптиза, такова и тя не ще. И так си бил ли тако с нищо сега? Един път да се загледам в играта и той ще ми излезе този. Виж колко хубаво паркира човек. Ата. Даже няма разбере никой, че умрял. Влади плюс зала равно на стриптиз, пише Анди. Стилян, когато... той го прочетах. Казах първо здравейте на всички, после на Гошо, сега на Криси, на Саберто, табе на всички. Много ми се че и не чувам какво говори Влади. Може ли някой да напише на Ели да си паузира стрима и да чете само чата, за да може да я чуваме, защото тя с тези буквички не знам какво ще е. Ели слаб ти е нита. Ели нали интернета е велик, няма такъв. BMW втората част, става ли Uncharted да има? На мен не си казал. Рикард? Елиен на 350 км от мене. И в момента се опитваме да обясним някак си, ама аз не съм в състояние да пиша. Ако може някой да ни напише. Best Killer, мерси. Обаче нещо, велик нета, защото назаем от съседа. Чакай, какво прави тук? Ей, днеска има някакъв купон тук, еш колко много хора има. Тъс, не ви ли прилича на Риана, е? Мене много ми прилича. Всеки път, като влизам и гледам. Я да видим сметката колко е. 13 милиона, ето където купихме на Ели хеликоптера. Рибките. Ако някой не ги забелязал. Я дай тук сега. Е, 20 лева. 10 долара по 2. 20 лева, една чашка. Бъде ти чашка. О, да става... О, да, става добре. А, супер BMW. Ще играе ние, днеска GTA и това, защото за друго просто нямам наистина сили никакви. Не знам коя е Риана. Как е Рикард? Аз намерих гадже на Франклин от стриптиза. Та е ли? Я, кажи как да си фана гадже. Ма чай ще ударя още едно. Че аз той не съм хубав. Влади не прилича на нея. Влади не прилича на нея. Е? Какво, милина? На здраве, ако кихна. Айде, вече съм за гадже. Ма той не се улюлява много. Искам не много, манинко да се улюлява. Напий се като свиня. Не, бе, неща като свиня сега. То, коя ще ме хареса като свиня напита.
Я котеле ми са нещо? А... Аре бе, поне малко те заклати го сега. Някой знабил Skype Влади. Някой зна... По? Е, BMW не мога да ти разбера кой имаш пред. Разбрахте. Оле, чуваме ли се сега проба? Пробваме само с чат, без да виждам стрима. Аз се напих. Ели, с домашната вода на инкремо? Че, че хората ми казват, че ми звъниш, пък аз съм, нали, ръгнах слушалките. Mm-hmm. И не чувам и ти ми казват, бе, скайпа звъни. Аз викам, бе, как ще звъни скайпа? А чувате ли, Ели, добре, бе, хора? Че в реално време тук за първи път и пускам гласчето. Сега ще играете на открите разликите между Ели и Влади. А, сега разбра. Тя е ти то с отрезня. Здрасти на всички. Не искам да прескачам никой. Абсолютно всички ми липсват и липсва ми и забавата на стрима. Нека го взимам от едни съседи и просто си че адски безумно. Не мога нито да пиша, нито да чувам какво казва Влади. Надявам се сега с скайпа нещата да са по-добре. Е, ти нали ма чуваш сега по скайпа? А? Да, перфектно. Ти? А, да бе, чувам те и аз. Чай само малко да ти усиля звука. Я кажи ми нещо. Ако зачезна внезапно, да знаете, че проблема е в нета, не в нещо друго. Добре. Добре, ами Ели, ти нали виждаш чата? Само чата. Идеално да. То какво друго ти трябва? Искаш ли да ти четат? Аз искам, ама не си върти много главата, защото имам чувство, че ти са такова това. Ти самия си микрофончето. Добре, добре. Та така, я прочети на... Какво? Нарекам, че е много добре. Ами на Криси, това голямото. Ох, тъс мускулеста, че ме оплаши. Ма ей! Да, чакай малко. Ами отиваш при една стриптизорка, искаш танц и долу в десния ъгъл има една черта с нейното име и като се напълни бялото, тая черта на нея и харесва. Иска да отиде в нейната къща и като отиде имаш номера, вече е готово. Надявам се да се разбрал нещо, защото аз не го разбрах особено. Като ми се напълни бялото ли? Угу. Някаква черта бяла си имал, не знам какви ги вършиш, просто не виждам какви ги вършиш. Ми добре, натиснах това. Аре ма! А, нали ти дах $40, ма? Или аз ги платих на друга? Боже, това, Влади, тая, който се дърви. А, аз ще изляза, ако тъж ще почне да ми прави разни работи тук. А, не. Какво ми се напълни бялото, не? Абе, махни се. Гошо привежда бяло. Добре, нали уж приятелка щеш да бъде, бе? Тото и приятелка ли на първа среща? Влади, дай ги на грозно да ти казва рекарцера. Като ми се напълни бялото, не? Влади, не си за такива клубовици, твърди BMW. Не съм ли? Ами за какви съм, бе, BMW? Абе, да. Валю, съжалявам, бе, аз, защото уж приятелка исках, не така, каква е тъс на първа среща си показва сисите. Каквото и нещо. Валю, ти напомня, че няма 12. Да, знам. Ма как може такова с нещо? Ние аз, защото Крис казва, че приятелка си намерила по този начин. И аз да го направя, нали? Ясно. Няма. Аре, точно от първия стрим ли почна? Няма и да ми трябва стримът, който там да не стрим. Най-долу, с били черти. Еле, аз аз съм напия. Ти ти казвам, аз му намерих тук. Так, намерих така. Пак умира. А?
Гошо казва, че умира пак. Да. Оха! Изглеждам на извънземно. И варикът такова. И баро не за стрипта си казва. Ама има ли барове? Ами не знам, обаче Гошо ти казва, че то може и друго да ти покаже. Ма той не може да бяга. Е, той дойде от джипката отрезня. Няма ли такъв бар, дето пиеш почти до вратата и направо да излиеш? Който и нещо? Не знам. Не виждам в момента само на звука. А, джипката. Аз карам джипката с 6 гуми, ели? Да не чупиш. Да не е щупя, ли? Ей... Не, не, перфектна си. Няма и нищо. Четиеш ли ми? Да, БМВ ти се смее и казва, като ме се напълни бялото. Гого Коптер. Хеплер. Хеплер. О, Боже. Ти казва, куче, пак се срещаме. О. Абе, добре, бе. Къде има бар, бе? А, Влади, еди, кой си пита как се правиш на куче, ми с една програма. Но нека подробностите са налично, моля, защото сега Влади хем играе, хем се опитва да прави всичко сам. Малко трудно. Влади каза поредната простотия. Изглеждам на извънземно. Гошо, абе тая ракия е фалшива като цялата игра. Е, чакай, чакай, сетих се. Сетих се едно яко нещо. Дарио пита програмата, с която Влади се прави на куче, става ли за скайп? Ай, и въпросите за програмата на лично с кучетката. Много ва моля, Влади. Хора, чувате ли или добре, бе? В смисъл, има ли нужда да усиля да я намаля? Заглушима тотално, най-добре. Нали? Да не виждаш какво правя. Глянам тази, че това е било 18+. Да, аз не знаех. Аз отидах да си намеря приятелка. Ние тако с нищо. Тя тъс... Приятелката му е много готина. А пък Анди Гейминг пише, Влади, донейтваш за стрипта им. Но ясно ли, ясно. Също и ти казва, че се струши от джипа, обаче тия зелени никови хора не мога ги разчитам. Съжалявам. Гли какъв. Трено мога, ама зеленото просто ужасно. В момента не мога. Про скейтър е това последното. Ага. Там. Между другото има един известен танцки стример, Гор Дочь Арми се казва. Там видях за първи път това куче. Да, знаем го. Всъщност той е вечно само с това куче. Защо излезе? Нали трябваше да изчакаш бялото и номера, тъпита Рикард. Проскейтър 12 тъпита, тая програма иска ли зелена стена? Всички въпроси за програмки, хора, моля. Да, с зелена стена. Да, значи той нещо с кучето не е само една програма, хора. И като ме питате как го правя, то няма как да го кажа това нещо. В смисъл, то е съвкупност от много настройки, които просто, ако си нямате представя за какво става въпрос, няма как да ви го казвам, защото аз лично съм чел много време за всяко едно нещо, което виждате, което пускаме. Ай, Анди Гейминг иска да ме усилиш. Мисля, че така е добре. Ели, Влади се чудеше какво правиш по едно време. Викаше, нали има много интернет, много глупости, а нашия па интернет нямаш. Е, даде, ама нали каза, че интернетът бил невероятен? Ами така ми го рекламираха, преди да ми го дадат. Защо не съм, виждам ли Боко Хеплер? Защото съм на около 200-250 км. Не мога да смяташ, на 350 си. Ами добре, аз тук никак не мога ги сметна. Ама като цяло не съм пред монитора, не съм пред камерите. Вижте, хора, какво ще карам. Едно от най-мъничките неща в GTA-ката. Ролери. Ролери има ли? Къде? Не, карам... Какво беше той? Виж какво? Гейминг не ме чува, не знам какво правиш. Нарочно ли? Едва ме чувам ли? Да.
Виж, как едва ме чувате, бе? Не знам, я питай другите как е положението. Хора, чувате ли я или? Стриминг Ло, здрасти, много се радвам да те видя. Виж, айди питай за програмите и в почивката на лично. Става ли в шепот? Ти пусни един шепот. Стъпите откъде го намери. Ма за кое не знам. Стилян Тачев ти напомня, че сега е време. Рекард, това ли? Значи, виж къде е, виж на картата къде се намира. На GTA-ката. Е, тука. До този... до тая писта, дето в кръг тук можеш да караш. Като дойдеш, виждаш ли къде е? Гожо, благодаря ти много за подкрепата, обаче си мисля, че ще е по-сложно, отколкото очаквах. Ще направя всичко възможно да се дойда по-бързо, така или иначе. На мен не ще да стават по-бързо нещата. Някой ти пише Цепелин. Цепелин, да, благодаря много, който го е казал. Ми не мога да го прочета, защото... Мога да бъда и вътре даже. Ето го. Поглед Цепелина. Рекард казва и още как. Стриминг Льов е съгласен да пише един шепот за програми. Това стадион ли е там вдясно? Какви са тия пейки? В смисъл, не пейки, ми седалки. Сори, че въртя така, ама малко наистина е трудно вътре да управляваш. Ме мая, че не мога да виждам какви ги върши, ти казвам какво прави. Тото има за много хора места, бе. Пак да го пробва, каквото и да е то, не знам. Ми най-вероятно Цепелина. Между другото, той е много бавен, но е много лесно за каране. Обаче бутнеш ли го, гътнеш ли го... Да, ето дето казва Best Killer, ако се запали, гърми. Много лошо. Да, пък Black Hex ти казва да го потопиш в океана Цепелина. Рекард ти казва, че не е стадион, а сцена. Някакво. Сцена, ма там какво, театър ли има? Знаеш какъв театър може да им направиш като и сцена? Кацни с Цепелина там. Стои, можеш да огледаш доста така неща. Ето тук сега забелязвам, че има някакъв... Не бе, Стилян Тачев. Бачкани, бачкани и пак бачкани. По-забавно е да свиджи ти в момента, да ти кажа. Абе, да не се задържа, че ще дойда от стрима и ще ги направя на две стинки. Добре, Гошо, аз имам нужда и от истинско подкрепление, така че с удоволствие пали джапанките и дай. Прави се на теб. Това, него, за мен ли се отнася, че Влади се прави на мен или някой от играта се прави на Влади? Анди Гейминг казва, Влади, пани ме, моля, защото не се показваш. Ели, кажи им колко съм уморен и точно днеска пък, ако се покажа, по-добре сложете един чувал картофи до монитора и ще ме видите. Про скейтър ти казва да се озъбиш. Колко повече? А ти пишат, а Елито каза, че е яд, защото не вижда какво правиш, тоест влизай в стриптиза. Кой, кой? Ами, Рикард има много бачкане, но и се оказва колко трябва и маншилям се дойда. Ели, кажи им да внимават, че ще дойда и ще им сложа по един тайм-аут. Благодаря ти, Валя. Много ти благодаря. А Гошо казва, да, непременно викам бандата и ще ги попилим. Мерси. Много ви благодаря, хора. Саша, 15 000 тика. 15 000, да. Толкова е. Влади, с удивително. Да. Не знам какво. Богдан настоява да се покажеш. Успях да го прочета най-после зеленото. И е Богдан. Аз търся нещо интересно отгоре така. Той не мога да разбера каквото и розовото. Някаква каштурка. О, гледай тук каква къщичка са си направили. Криси са попари. Пак ли са чайчеве, Криси? Кво там? Ми казва, че ще дойде за втората част.
А Рикардо също ме подкрепя, ще им разкажем играта. Благодаря ви, хора. Един, който стримва и се казва за кого слава нещо такова ви обсъждат. Възможно е. Виж, не видим всичките стримари. Какво ни правили? Вие то с... Каква къщичка си направил? Печена филия с масло и черен пипер. Това против изгаряне с чай ли бе варил някаква рецепта специално? Всъщност аз като се замисля, не знам за втория стрим дали Ели ще бъде. Може би не. Наистина има много какво да се прави. Да. Пък ще видим. Да, аз съм в момента нещо като пияно ударен с талпа от главата. Стилян Тачев ти казва, Влади, той е цепелин. Много почна да забързва. Нали? Анди Геймс, тия въпроси на лични, моля. Бог да отива за спагети обаче. Ей, тук искам да дойда сега в мината. Де в повече. Само дано да мога да се приземя. Нали това е мината тук? Мисля, че той трябваше да бъде, да. Вали отговаря на Анди. Късмет, Валю, също така. Сега ще кацна тук долу, ако мога изобщо да кацна. Ай се присъди. На някоя къща, не можеш да? Ние искам в мината, защото вътре има едно много хубаво нещо в мината. Ама да не се бъркам, той мината ли? Мината трябва да е, бе. Да бе, това трябва да е. То отгоре всичко изглежда толкова различно. Ох, мале, то това трябва да го паркираш на някакъв, не знам си какъв. Персик шаря на сол, ама не намерих и сложих черен пипер. Ай, бона пипи, Валю, аз помислих, че някой рецепта за изгоряно специално. Всички ти казват, че тя е, да, мината явно. Вай, вай, вай. И го паркирах някак си. Гледай ти бе, сам на едни перчици такива. Виждаш ли? Какви перки манинки само. Мале, и къде остана сяло, и дед го търсех? А, то пред мене бе. Бе, какво правиш по тези мини? Чакай сега да не се отрепа. Ох, и аз се вхвърлих кът. Идвам да взема едно много хубаво камионче. Ти що с толкова смалка? Слушай сега, Гошо, какво ти казва. Я, Гошо. Не знам втората част, какво ще правиш ти, като не виждаш две по две. Не знам как ще мислиш. Нали? Може да играеш на оная с убийствата. Дум ли беше, какво беше? Дед, не съм мислив ние. Да, именно. Виж ти какъв хубав. Не знам, 42, надалеч съм. Хубав камион имам. Това нещо е мега здраво, даже нещо като танк. Ти или... млакам танк, ще сте гумен? Не, не, в момента съм с един камион от тия, дето носят по 300 тона наведнъж. Нали ги знаеш тия по Discovery, дето са ги давали? А! Това ми казва, че може... Може, ако дойда в 20 часа нещо да правя с камиона, да работя. Колко е часа? Я да видим. 11.26. Ами добре, аз докато го разцъкам малко, то ще стане 8 часа. Боби Геймър... Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай, чакай. Том с камион взриви цепелина, ти пише Рикард. Какво ми пише Рикард? Да взривиш цепелина, щом с камион. Да го взривя ли? Добре. Добра идея, благодаря. Имаш ли бълдука? Вижте колко съм малък на фона, защото иначе нали, не се е такова, гледайте. А това буквално го има, съществува. И камиона, и цепелина, между другото, с истински работи.
Ели, ама ти добре, че си ми оставил един гол пистолет тук с 8 патрона. Аз ти ги използвам много упорито и затова те карам да ходиш да купуваш постоянно. Гошо ти казва, че можеш да работиш, ако искаш. А пък Наистина ли? не знам, че казва да изкрепиш чилията с това. Защо не Може и да гърми, бе? момент. Мари, Марин, Марин, казва, че има и по-големи. Има и по-големи от това ли, бе? Искам да ми купиш още по-голям, да. Може ли някой да ми напише в чата това за оръжията? Защото явно е с пистолет, че няма стане, пък не мога да се навра отгоре цепелина, той ще гръмне. Искам да работя с камиона тук в мината. Ма те си отидоха, те що ги е страх тия? Но сигурно водния ти пистолет. Направо. Хрис си казва, че ще слезе до баба си и след малко ще дойде. Супер е, ако наистина мога да работя тук. Много, много яко ще се получи. Тъкмо някой като намери, да намери, в смисъл някой ако може, моля, телефонен код за PlayStation 4, GTA 5, такова. Ще отстреляше. Да, шегувам се. Ама дано после да искат да играят с мене, да работят. Геймър, защото ма няма, затова няма фейскам. Защото не съм пред камерата, няма как да стане. Още не сме го измислили така от 300 км да става. За сега това измислихме. Да, пак като успях да прехвана нет за Skype е цяло чудо. Утре ще се постарая да имам повече интернет. Как ще стане? Ами, като отида на друго гост. Просто се надявам там да имат по-читав интернет. Тук на съседа, между другото, седа на една стаичка в коридора, защото иначе по стаите няма как да хвана интернет. А, то само на едно място викаш има интернет. Вратата, точно зад вратата съм. Само цепелина да ни... Гошо ти казва, аз ще потърся, само кажи какво да търся. Гошо, намери код за оръжие. Код за оръжие, ама чакай само... Сам да ни из... да ни е да изчезнал цепелина. А то ако изчезнал... Нали ти е ясно, че няма смисъл? Що бе, ти оръжа и винаги ти трябва. То си хубаво да имаш, в мината му ги ползваш. А, тук е, тук е. Аз исках малко да отида настрани, защото те се разбягаха като мишки. Те там ли са изобщо? Рикард 7 казва, вземете мега дълъг кабел и камера и ще виждаме Ели. Уха! Какво лансира на щайга в коридора. 350 км кабел ли? А, те са забравили, че съм стрелял. Добре. Ами, Боби Геймър, ако го знаеш кода за оръжие, давай го. Давай, просто да мога да атакувам. Бре, работи са в мината от 8 до 3 часа вечерта. Каква е тая работа? Нощни смени само те. Да. Сигурно изнасяш нещо ценно от нея и през деня не трябва да се гледа. Мале, Ели, ако знаеш, Майкъл, колко е малък на фона на този камион. Хората казват, че има и по-голям. Ама този камион не може да се съхрани, да ти кажа. Това нещо в гараж не може да влезе. Ние ще си купим няколко и ще ги избим. Кучето ти е забило, казва Слути. Да, еле. Тем... Щото съм се облегнал. Ей, той куче не ми дава да се почувам, бе. Бат ти кучето. За PlayStation не трябва Боби Геймър. Да, за PlayStation. Айде, имам и куче. Токът ме загуби и тъй заспива. Реших малко да се облегна и то веднага. Тото и куче, който направиш, и то го прави. Ето бавно развиваш. Изкараш някой сандвич да ядеш, то ще го изкара там някъде отдолу. Тъй аз разцъквам да видим колко е часа. 2 часа е добре. То тук, между другото... Програма. М? CM Game, това куче става с програма. Ако те интересува подробности Пак на... обяснявам, ние точно до програма, смисъл такъв, че нали,
Защо не казвам? Защото то не е само едно нещо да се направи. И когато се наема да казвам коя е програмата, после ще последва въпроса, ама как става? А истински нямаме време за това. Аз съм стигнал до извода как, защо. Нали... Първо да кажа, че програмата е платена. Нали, смисъл такъв, поне ние сме си я купили. Нали, На няма. колко като се напейката, пита Рикард. Какво? На какво си се облегнал като си напейка? За четворка, да, за PlayStation 4 ни трябва код. Аз не съм на пейка, Ели е на щайга. Аз съм на стола на Ели. Аз Даде съм. нещо като тайга, един куфар, такъв за инструменти по-скоро. Тъй, чакам кода за оръжие. Първо искаме този. А, това булдозер ли е там или само ми се привижда? Мираж Магнесо. Да, привижда ми се. То с камион се и носи на това. О, я да видим това, как се излага да мини по моя път. Ева тук. Ева тук. Ей, на бати. Ой. Я да видим кой ще стане сега с тия. Ми ти праща един номер, мисля, че е заоръжен. Да, и супер. Много ти благодаря. Чакайте, сега то сме са ядоса. Ми преби го първо и после се въоръжи. Аре бе, буклук. Ку ми се ядосаш? Ей, ко правиш бе? Ели? Ехо. Чакай малко, чакай. Бъй, какъв беше този звук бе? Направо ми потроши ушите. Съжалявам, извънна ми телефона, обаче сега не те чувам. Трябва. А? Е, как не ме чуваш? Някой ми звъня и затвори А, го това веднага. беше вибрацията ли? Да, само на вибрация, без звук, представяш ли си? Малей... Ужас. Съжалявам. Да, Да, и аз стои се сетих, човек. Да не изчезне сега този цепелин. Ама... айде, продължавайте. Я се олях малко, наистина отивах много нататък. Уф. Този камион е хубав, обаче не може много да... направи офроуд. Но то нормално де. Какво искаш, дрифт с огромен камион ли да правиш? Чакай, на заден ще пробваме тук. Айде, давай. Още малко. Спя. Той какъв ли двигател има този камион? Много ми е интересно. Ей, Рекард, дано да... Аз направо изключих. Просто ме набраха, не е моя вината. Както казва Инкремил, не съм виновна аз. А, ти викаш да ни е гадно втори път. Ей... Съжалявам, какво да трябва да дам обява в Държавен вестник, да не ми звънят от 8 до 10, съжалявам. Имам я, да. Имам Car Project. Гошо, специални Project извинения, че Cars. Давай, Рекард, но маят, съжалявам. Гледай сега каква простия. А има ли такова за спамване на такова? На цепелин? Супер гейминг ти казва, че само за двигател говори. Или, я ми кажи кода. Или той ти изчезна. А? Кое да ми А, изчезна? не. Чакай, аз го видях. Ти какво правиш? Аз съм. Да. Нищо, звънят ми, аз затварям. И чета коментари. Това правя в момента. Много яки звуци се чуват. Направо имам чувство, че... И че ако бърках номера. Или много е гадно, честно. Ми трябва да спра да чета коментари, да затворя и да се обадя. А пък имам Мерси, случай. Валя, пак. Виж, и Мелина ти праща същия код, и Валю ти го праща. Да, Айди, бъл. много благодаря. 8, 6, 6... И сега всички цифри, ако ще ти вярвайте, ми изглеждат еднакви.
8-7. Дама на прост Така. хейтър някакъв Имам оръжие, комисия. нямам цепелин. Набери този. Прост кейтър, той за кво е, бе? Аз това се чудя, някакъв различен. А, аз мисля, че имаш и за цепелин, ама дали не се бъркам. Че аз съм сега на майкин... Ух, на майкинта съм си тука. Абе. Здрасти. Аз де съм? Дано е на Там. Тебе. Пък цепелина е... Тука. Про скейтър ти казва, че е изненада. Сигурно ще дойдат 20 каки, ако го набереш този код. Ще видиш. Добре, ай ще го наберем. 6-3-3. Ели, можеш да ме го диктуваш, бе? И кажи, да. 7-6. Да. Гошо казва, че не може да издържи, отива да яде. Добре, дай, Гошо. Окей, Гошо. Спаун Санчес. Ааа! Милина ти казва, че ще дойда 20 баби. Добре, добре. Супер идея за моторчето. Тък му доди... А този камион нали няма да изчезне? Знам, обаче Рикард ти казва, че ще изчезне бизнес, но ще го изкарвеш. Ще ми изчезне ли той? Трябва там 3 часа да си. Няма, ето пък гли. Върна ми камиона, където си беше. То тук всичкото са анспауна веднага. Нищо се случи тук. Тия стърби няма изкачване. Добре, добре, бе, айди сега толкова. Какво те бутнах лекичко и ти... Ела, ма уби се. След малко ще стане 8 часа. Разцъква моторчето, за да може... Какво да го отказа съм отяде? R2 L1. За който е? Как не си усурках? Ще мине времето за бизнеса, ти казва Рикард. Аз го разбрах, какво ти казва. Ама, виж бе, виж какво пише от 8 до 3. Аз зато и обикалям тук като... Виждаш? Виж какво пише горе в ляло. Върнете се пак от 8 до 3 часа. За да работите това. А пък сега е... Димек, 2 минути трябва да минат. Още. То 2 минути... Е, нищо. Казва 20 голи баби, ужас. Той камиона няма да се махне от тук. Ама щеш да бъде готвен с цепелина, наистина. И аз... Ти хубаво каза, ама аз вече бях на майкината си там. Няма да ти изчерни, казва Гошо. Няма, и аз те смятам. И тук Боби ги има дала някакви триъгълники, две наляво и разни други инспектажи. При такъв скок, що ми се струва, че би трябвало да... А, това е кодъл. Да, обаче да ти кажа, по-удобно е с това. Цифрите. С цифричките, да се набира. Иначе то ще натиснеш... Някакъв бутон. Може ти казва, аз се нагнетох преди малко като свиня. Аз ти нямам тачерката, ще работим ли? Тъй, минута и половина, так му ще взема сега камиона. Сега ще видим какво ще се случи с моторчето. Мале, Ели, ако видиш колко е голям... Ще го видя. Ще работим, да. Даже фаровете. Нето ще го видя.
Дрифт върху мотор. Правя дрифт върху мотор или? Знаеш, с 300 тонен камион. Ако не си виждала. Верка Халимора ни казва, ние с един приятел направихме отбор в CS и ни приеха за истински, ще се пукна от кеф. Е, че цепят секундата тия са, ама ти сигурно назаден искат да чакай, чакай, сега ще такова назаден. 40 секунди. Бърнаут, да, да, бърнаут. Аз какво казах? Да го видя какво е бърнаут. Валю. Ими дама на мен не ми излиза, да ми забил и чата. Кво ти излиза последно? Сори, само този код зная. Не, не, ще дойдеш, ще дойдеш, чакай. А, добре, при мен идва с закъснение, Димер, добре? О, аз съм с бърза връзка от НАСА. И дама не идва. Ими, като не идва, означава, че ти се точи малко в интернет. Ако не го докарат до 15 минути, ще трябва да го ресетна. А, дрифт съм казал, каза Валю. Сори. Май ми заби чата, хоро. Или не може ли да гледаш? Абе, Гарга, тя май даже и чата не може да следи. Аз и чата не мога да следа, да. И ме трябва да го пробвам наново, да го затворя и да го пусна. Нали тъй? Ми да, ти нали на таблета си пусна това? Или ако не си разбрал, аз съм Саберт, отказвам Мони. Но от друг акаунт, защото съм на лаптопа, а не на таблета. Гошо, Влади, не знам с какъв двигател, щом назадна едвам кара, сигурно е малък. Абе, да съм, като гледам каква къща подвижна е. Осем часа е? Чуй да работиш. Да, работя. Чакай, бе! Не, бе! Не това, бе! Аз не съм искал да те карам това. Абе... Уф... Тъс как изкрещя. М? Добре, че скайпа поне не е изчезнал. Имаш ли той? Чай да ще завърша тук една гонка, че после да се върна долу пак. Мисля, че не трябваше да отивам на той. Ели, дойде ли ти чата? Не, бе. Какво правиш сега? Вон се да се свържам. Перфектно. Изпитвам нещо като някакво такова... Хора и да се свържаш от работата е на зле, Иля. Да не рискувам, защото може и да не се свържа с тебе. Не знам, някакво удоволствие така изпитвам като го чуят и бръм-бръм. Не се съжалявам, затварям веднага, обаче какво да направим? И както ми е слушалката опъната леко с кабела, имам чувство, че мозъка ми така вибрира в ритъм. Чакай, аз забрах, че съм на състезание, бе. Ти толкова си изостанаха от мене, че... И аз на състезание. Дали ще успея да се свържа днес? Давай, ели, стиеп сме. Айде да ви се не види и състезанието тъп. Аре, бе! О, стига! Видяхте ли го, този как падна? Да, дай ретри. Първо място. Кодове, пусна Гарга. Или Уноро, Гошо. Гошо, изчезна ми. Чата ми изчезна, бе, всичко ми изчезва, бе, хора, направо те маят.
правиш в моя камион, бе? Ей, я ми съм майл тука. Абе, ти прост ли си, бе? Ще умреш, бе? Абе, и аз па... Ко пълзиш там като змия, бе? Ама и ни са, бе? Абе, човек... Ко точно правиш, а? Мога ли да те питам, ко точно правиш? Абе... Ох... Чай, че скочих върху тос. Ари, стани, бе. Ще сгаза и полицията ще дой. Нагази го по-бързо. Ти умра ли, бе? О, стига, бе. Тос умря. Само му скочих на врата и умря. И бъд, и тут... И той било мъж. Сега ти филма. Мрежата не е в обхват. Хем в момента ползвам точно този скайп, нали тая мрежа. Смажи го. Че не е в обхват. Влади, смажи го с камиона. Ха-ха-ха, то си иска да изяде гумите. Каза Гош. Това е Елена. Дай се правя на хакерка в момента. Ма гледай го и то сгледай го сега. Вие прости ли сте? Как може да има камион? Да, пълзи, пълзи, а така, дай. Виждаш, чек, не мога ти видим главата къде. О, шита, убия! Малей, камиона ми ще се взриви. Полицията ма гони. Ужас. Влади, хората са ненормални. Ти му викаш да се маха, той още повече се заври в камиона. Ха-ха-ха, той умря ли, бе? Не мога. Прости и половина. Стой са! Накрая се взриви. Ви пак ли сте тука за гонката? Поне ще има един мотор да избягам, да ви се не види. Ще ма фани ти, ама друг път. Ели? Да. Ама ти чата забива, ама и една думичка не ми казваш, бе. Абе ти кажа в момента, значи от един и същи интернет говоря от тебе по скайп, а на таблета ми казва, че не е в обхват тази мрежа. Да не си на мобилни през... това. Максимум свързах се, разгили, чай да видим сега дали ще тръгне изобщо сега. Куче, майни са, ще пострадаш. Какво прави тука? Този го оцелих. Не ми го докарват, не ми го докарват този интернет. Влади ги прави на кайма. Играете ли Майнкрафт? Развалиха ти... Чакай. Полицай, изчакай малко. Ще ти кажа нещо. Убиха ме. Убиха ти работа и всичко. Всичко направо... Много тъп се получи. Как гръмна този мотор тъпия. Ти какво правиха под мотора, аз да питам? Под мотора, под камиона. Гош казва, вече отивам да ям. Айди, Гош, с тебе сме се скаме. Получих 17 000 и веднага ми взеха 5 бона заради тъс тъпата клиника. Имам оръжие, ама... А? Не тръгва. Не тръгва? Не тръгва, въобще не зарежда нищо на този. Ти имаш ли Twitch на телефона? Не. Нямаш? Как ще върви хем Skype, хем Twitch. Въобще не ми се мисли с този интернет. Трябва да се избираш какво да правиш. И ти нали Twitch в момента? Добре. Ще си направя татуировка по случай... Ти пък що са събу погащи, бе? Направи си, аз обичам бахор. Добре. А, не там. Уха. Харесах си. А, чоп ли?
Да чупни хубаво. Добре, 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 идеално. Скаш ли сега да убия? Чека татуировка имам. И кой герой ме загрузи с татуировка? Бах ти, той патрон, пистолета си едно, мина ракета от базуката през тебе, нали? Ма как ма фърли. Валю напомня, че 9.25, ама най-вероятно вече не е толкова. Дойде го прочита. 9.25 е поне часовник има, мога само часа да ти казвам. Влади, ели, отваряйте болница, защото се пукнах от смях, блях хикс. На кое точно се смя, е? На то с камиона, ли? Тъй, направих статуировка, сега ще тя... Или аз съм тук в едно бедно село. Знаеш кой е ефтино? Ефтин Джос. Там аз... Или татуировки, като са без пари, дай. И не са без пари, ама ефтини са. Сега ще тия малко да се пострижа. Да фаним промоцията тук. И после сериозно почвам. А, тук не можеш ли да са? Кой герой ми само да... А? Кой герой ми обезобразяваш? Нигъра. Не го обезобразявам, даже много красив става. Знаеш каква хубава татуировка му сложих? Ще я видим. На челото ли? Гъсеница искаш ли на главата? Ао, Боб Марли? На лявата буза Боб Марли. Гола хубава, ама... Гола как е? Някой затворник. А, че и 20 долара, то е ефтино. Кога ми правиш с ножица, ма... С ножица ще ми правиш 0 номер. Бали му? Да, знам, че пише Uncharted, ама просто върнах се 5 минути при стрима и съм самичък, между другото бали му. Ели се чува от 350 км от мене. Много хубава прическа му избрах, Ели, да знаеш. За топло време идеално. Нищо бръмче, трябва ми кола. Той избягал. Виж, що не ми казахте ми? А? Тъс бат, бяла коса ли има? Дяли, какво направих? Спънах се заради тебе, ма. Лотка е. Лотка е. Чак, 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 чак. Ей! Аз ти викнах, ама ти нищо не направи. Как ги казаш ти, нали? Ей, намерих си моторче, идеално. Тия с какви са? А, виждате ли? Парамедиците, тук на селото направо пеш отиват. Той не бях го виждал. Нали си е с линейки, идват обаче тя, ето е болницата. И те решили да излязат направо с това. Ако правя бърнаут върху него, дали ти нещо ще... Ще ги бърка. Защото аз не мисля, че има някакъв проблем. Я, гледай, я погледни по-хубавата е отдолу. Бич ли? Тоест май не му хареса да му фърлям кръв в лицето. Що вариш като тежкар, бе? Ели, можеш ли да гледаш, да четеш? Какво ми стартира гори целият таблет и въпреки мрежата не е обхвата. Тук правят някакъв строеж. Стилян казва, че нигър е приличал на бял циганин. Смятай как си го тонингвал, направо. Бърнаут върху него, вика. Нали, ама виж, те нямаха нищо против. Защото те го отписаха човека. Ааа, джипка. Добре, виж, то ми казва, че ние в тази мрежа, след като точно през нея си говорим в дяволите. Това е този номер. А, колело. Прекрасно. Или не знам... Които и колело, бе. Абе, то няма гума предна, бе.
Една жена отива и иска да й оправят колата. На другия ден отива и иска да се вземе колата. Те й казват: изчакайте да ви сменим свещите. И тя казва: не, не дейте, аз ще карам по свето. Рикард, супер. Да, аз видях, че си писал, ама чакаме ли да направи там чудото, да се свържи? Ти си се свързала с телефона, пък с таблета не можеш, тъй Да, пък ми казва, че мрежата не е в обхват, предположение. ли? Още по-хубаво нещо намерих. Не съм през скайпа. Още по-хубава кола намерих. Чуй, на ток ли? И та стабила направо, за лицето си я забих. Що пищиш, бе? Карам си най-спокойно на кола, един пищи. Добър вечер, Инкремил, добър вечер. Можеш да чуваш Ели, но не можеш да я виждаш. Опа, Добър кученце. вечер и от мен. Нигде да гълташ микрофона, нигде. Поясна. Да. Айде, стига, бе! Само кучета ли ще убивам? И да му се не види. Ти, що не сваниш кучето, като пресичаш, ма? Ела, тук. Ела, тук, бързо. А? Еш, какъв задник имаш. То кучето ти повече спортува от тебе. Бягай, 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 бягай. А? Ще ми оставя то кученцето, ще ми го оставя. Искаш сега да бутна леко, ето. Кой пък ме видя сега, бе? А тя е жива, бе. Полиция ли? Е, сега ще виж ти. Какво направи, ма? Щупи ми колата. Сега ще виж един бърнаут ще направя на тебе. Хубаво ли ти? И картера да ти забия. Чакай да малко да... Ха-ха-ха, гол в количка. Еле е на 350 км от мене. Е, бати дебиля, тъс направо не мога да мина от нея. Ели? Да. Кажи нещо. Оф, успях да прочета на Инкремио. Абе, той е Франклин, защо е боса глава? Ами, защото Владимир го обезобрази, изчака да ма няма и оп, и го е обезобразил. Чакай, че влязах в едни храсти, не виждам нищо. Станало на кабрио. Влади, най-хубавите коли избра, най-голямата таратайка. Станало. Остана. Как бе, той е супер кола, бе. Една християнка отишла в джамия и си казала: аз какво правя тук? Та е ли е по скайп, затова не я виждаш, Инкремио. Предполагам, знаеш от вчера. Тя е на много, много далеко от мене. Стана кабрио, казва Да, Рикард. Той остави кабрио, ама то това е такова. Той е електрическа и виж, няма тяга. Чувам си гласа. Ели, техничката ще й викаме. Вади, край, пукна се от смях и паднах. Пукнах се от смях и паднах от леглото и за малко да усъкатя лаптопа. да му щупиш някой крайник на лаптопа, нали? Бали му, какво правиш? Вали му, здрасти от мене. То Влади все ги избира едни пръднали коли, казва им Кремил. Изглежда като клошар, смятай как сте много обезобразили героя. Влади? Нямам полиция. Идеално. Сега ще мога да си карам на спокойствие прекрасната кола. Инкремио, не ми ли харесваш колата? По-скоро е ли хакерката, каже им Кремил, едва се добарах до нято съседа и едва текнаха чатовите само. Стрима дори не мога да виждам. Той може ли да прави дрифт? Мой, нищо не мога да направи този буклук. Ей, трактор. Трактор или той? Трактор, трактор. Трактор ли? Ай, трактор. Ма той пък виж колко бързо влиза и излиза, бе.
Аз даже не го знам кой е. Той Благодаря. няма ключалки, няма нищо. Прекрасното кабрио се избира, Рикард. Чай малко да направи бърнаут с трактор. На една гума означава да го караш? А? На една гума ли означава да А, го караш? Транспалетна количка и сега ще я гътнем. Гътнах я. Обърнах я наобратно. Така, идеално го паркирах. Аз много го харесвам. Така... Какво се случи? Той ли ми е кабриото? Къде ми е кабриото? Взимай трактора, на кого му... Мотокар! Вичка, Инкремел ти казва, вземи го това багер. Детска ми кота ми е да карам багер. И моята Инкремел. И валят, и валят също така. Тото и няма гуми, бе. Ах, вашето... Кабриото видя ли? Та, тук... Абе, Рикард, видя ли колко бързо са анспауна, бе? Тот беше до мене, човек. Ей, ти знаеш кой някой ми го открадна? Видя каква хубава кола е. Ти ли беше, бе? А? То с направо влизи отзади. Ух, че си прост. Нали ти е ясно, че... Ти ми показва на Балево майката, къде си беш, матко? И Балево майката отговаря. Мери си думите да мта пращам на стоковата борса да продаваш домати. Ти да не би да намираш работничките за продажбите, Балево майката. Ура, хора! И лодчица. Нещо, кога не съм карал лодка, между другото? Аз пък никога не съм, ама с джет много хубаво ми се получава. Обаче трактора може да кара и във водата доста добре. Сигурно? Да, между другото... Пълното добре върви. Извинявайте, тук трактора не трябваше да угася. Виж къде има и... А, тото и ауспуха. Проскейтър ти прати код. Ама не знам за кола. А, той за голф количката ли? Добре. Ама... Ай, запомни го, само искам малко да покарам... Какво правиш? Искам да покарам лодка малко. О, гледай, как ги фърлят тези лодки? Какво правиш? А, той този тук си лови риба. Я да мина отгоре ти. Той реши да се самоуби. Ели, ели, нещо не се чуваш. Нищо не чух, какво каза за мен, каза Балево майка. Това му се да. Ели, такова е си нещо микрофончето там. Тата не да не съм го мърдала и вълчни. Ами, преди да почнеш да говориш, защото той Skype е тъпа програма, откакто Microsoft го купи, почни да говориш нещо друго, да може да ти кодира, разкодира думите правилно. Казва на Бали майка ми. Вероятно, аз тук съм бизнес дама, мен Пабло Ескобар ме е търсил за работа, ти пък. Пабло Ескобар, добре. И ко продаваш, и ко продаваш. И ко правите, пичове? Уф. Целта беше друга, ама. Къде си филмира, бе? Той Пабло Ескобар е бил мъртъв, като се родила. Ти пък откъде знаеш кога съм се родила? Щом с трактора можеш да караш под вода, значи с лодката му е да отидеш на планина, ти пише Рикард. Добре. О, най-вероятно. Само да не я носиш на гръб тази лодка. Аз искам да имам някакви канали, е тук, ай по този канал ще пробвам да видим колко време може да карам. Не. Значи ти казва камион, го блъсна, трактор, готова ли? Тук не е добре. Де е пирката, е? Я да видим лодката отблизо. Хубава лодка. Абе, мафиотска работа не се споделям.
с някоя водица се са забъркала там с Пабло Ескобар. Изнасяла съм от домашна вода. Съм крайно ми 93-та ли се роди демонен. О, състезаници. Илиан Тачев казва, ти е така скочиха от лодката, че Влади следно им каза, дайте му цъката. Да, да. Много е красавна тая котка. Когато е на котка, нали беше куче? Куче съм бе, куче съм бе. Не е за ков количката, много по-яко е. Та ли? Ей, ей, сега свършваме с това. Много ма кефят тези състезания. Той съм го минал, обаче е много ма изкиф тогава. Не е много лесно, между другото. Тук по едни водопадчета или сори, че не можеш да гледаш, много и готино, между другото. Стара автор, да мога и картина да хвана. Сбъркал лодка. Сигурно нещо думата, като е писал, е сбъркал. Много е красива тая котка. Ясно, значи много красива лодката. Да, виж малка грешка, какво става? Една буква, каква разлика? Котка, лодка. Инкримил казва, малко нагоре, ама беше лъжа, че е мъртъв и че Осама се е самоубил. Или запали цигара, нали? Не. Те ли? А, те не ми са причу. Причу ми са. Аз се опитвам да ти направя образ по звук. И няма да можеш. Сега си ни джетчета по една река се спускаме. Обикновено джетовете се състезават вътре в океана, в морето. Там океан ли, море ли, аз не знам какво е. Обаче тук е... А ти на суша ли? Как на суша бе? Не бе. Река ти казах бе. Каква запалка бе, хора? Това не трябва да мене. Да, е, и тя е чула запалка. Да, точно запалка. Сега се прави на невинна. Не е вярно. Балансирам върху една щайга, освен да пропуква нещо под мене. Не знам. Пропуква се викаш. Ау, ау, че красота. Кой, кой? Кажи първата буква. Ей, а? Телефона и така се получава, съжалявам. Ма, кой те търси бе? Кажи първата буква. Кой? Радост. А, радост. CM Game казва, вие станахте любимите ми стримари. Благодарим ти, CM Game. И аз ти благодаря. Искам да гътна единия. Марта 12, здравей. Богдан ти казва, той е на планина. Инкремил. То са удари. Не ти лъжи. А тя е чиста монахиня. А, иди, имам три джета. Без той моя не ми харесваш. Абе, ти прост ли си? Казах, че не ми харесваш и моя. Абе! Ох, че си! Какво трябва да направя, че да взема този джет? Да слушай, трифана от яката ли лавата. Каква е тази лава, бе? Ти тези като умряха и умряха и джетовете им. Марта 12 казва, брат ми с Марта 30 беги е заед и сега го заменям поне за един час. А Рефен казва, когато играх GTA сам, Андреев имаше една парола, пред вас лодка, а аз чета пред вас котка, а пък брат ми се смея яката. Здрав пак. Джем пита къде съм. Тук съм бе, Джем, само дед не мържаш. Да, Джем или е малко надалеко.
Богдан продължава да твърди някаква трева, за каква ли лава и че хабер си нямам. И че хабер. Е, тук наобратно това не съм го минал, между другото. Ти какво правиш додолу и наобратно? Ами те са ини бързи, нали ги знаеш, тия речните бързи? А? Джеб, не питай на майната си. Върху една щайга. Е, върху една щайга. Ти обясни защо си на щайга. Защото само там има интернет. А, да, защото само в коридора за вратата има интернет. Штайганят. Слушай, Мияка, ставаш като зомби, като я бужиш за първи път. Ти в играта, предполагам, ми говориш. Тук да ви кажа, не стане моята работа. Джим казва, пак ще ви оставя моца на един стрим и хелпа. Окей, Джим. Или честит имен ден ми казва... О, кой беше първия, който се сети? Който? Това и винаги усмихната и винаги бъде себе си. Креатир до ли съседи? Браво! Аз знаех, че Еле именичка днеска. Днеска Елена и Константин. Примерно от ней. Еле, не си ли чувала за Пурли Куш? Това дали го прочетох като хората? Да, да, даже чух мишето много хубаво. Някак си така едно съблазнително ше. Ай, канали, за че го кажа в реалния живот, казва Богдан. Не, Богдан, няма такова смешно е. Само мерен съм. А, крава. Крава, ватка. Пъци, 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 пъци. Че извичата с крава, давай хвани. Между другото, джета може да го караш известно време на суша. Тим казва, че ти ти мен ден да си жива и здрава. И къде имаш нет? Ами, благодаря ти, Джем. Ами имам не само зад вратата в коридора, защото е от съседа. Ами да не си запразнувал гаранта с домашна вода. Не бе, аз съм на майната си на едно 300-300 и кусур километра от Влади. И единственото, което имам е скайп и чат. Даже не мога да виждам стрима. Успявам само да ви чета коментари по това време на време. Честито да жива и здраве, Цен Гейм, благодаря ти на тебе. Един кремил. Ей, забравих, честити ме. Тенчук казва, играйте LTS, please. Ама аз не го знам какво е това. Аз го знам, ама... колко е часа бе, ли? Нали имала си часовник? Балил майката към Инкремо. Тя жена му 1976 родена и 1993 починала. Тя си умрала. Че сте близкото? Не знам за кой говори Балил майката. Сигурно за Пабло Ескобар е, вероятно не знам. Добре, че ми напомни, че и Леля имам. Казва Инкремо. Най-вероятно Адашка е. Леля Елена ли имаш бе, Инкремо? Джеб не ми се разправя. Гошо, честит имен ден да си жива и здрава, много да ни радваш и да се оправиш набързо там. Много ти благодаря, Гошо. Чао за 15 секунди, казва Рикард. И ще засичам Рикард, ако стана То ние доди го прочетем, ти вече си тука, бе. Тъй, че може да ги пишеш с 15 секунди. Гледам ви отскоро и нямаш как да знам, но все пак честит имен ден да си жива и здрава и всичко най-хубаво. Благодаря ти много. Богдан казва, не, тя е на 3 милиона километра. Е, не съм в космоса, бе. В българско съм все още интеремил към Балио майката. Ако имаше само една жена... Май пак Пабло Ескобар коментира. Кратердо към интеремил. Абе, какво щяхте да правите без мен, ей? Не, направо не мога ги мисля. Гарга БГ ти отговаря, че вече е 9.48. Дан Татичен, пожелая честит имен ден, каквото си пожелая да ти се сбъдни. Мерси много да ти се връщай на тебе, така като си пожелаеш нещо да ти се сбъдва. И по-бързо да идваш, ми старая са хора, повярвайте ми. Една седмица хора, ама... Кремил към кретебо, нали бе? Добре, че си ти. Това
казва честит имен ден и от мен. Имаш много... Да имаш много късмет, здраве, щастие и... Ох, че прекрасен звук! Разбрах какво, даже не ми се обажа хора, не знам това е. Благодаря. А ти пускаш вибрацията, тъй да ни е кеф, сигурно. Не, не, нещо се случва тук. Благодаря и на Гарди Беге. И на Роскейтър 12 благодаря. А Бано майка казва на Инкремил. Е, те са били женени. Тя е била на 17, като е починала. Приятел до Кремен Кремил. Е, па, не ли така? Добре, че дойдох. Че никой не се сеща да поздрави, или? Благодаря ти, Кретя, до всъщност Богдан се сети. Кремил към Банева майка. Абе, по-голяма беше май, защото съм гледала сериала и там беше по-стара. Не знам, не съм го гледала този сериал. Богдан ти казва днес без почивка. Не знам, Богдан. Точно днеска имам нужда от много голяма почивка, честно казано. Благодаря ти, един компот от праско за открити, какво ти на сърце, супер те. Инкремил към креатер додаве и за Леля се поправих, направо съм и гати склерозата. Не се представя Инкремил ти най-хубавата боля, нищо не те боли и всеки ден новини. Дали знаеш, много харесвам. Мими, здравей! Здрасти, Мими. И би, не се. Бали майка казва, ели този е звук, да ни казвам къде ми влезе. Ами, знам много, обаче скайпа ми през телефона, ми звънат тук през 5 минути утре, ще пусна обява в Държавен вестник, да не ми звънат между 8 и 10. Благодаря ти, Мими. Бали майка, а да, ти го прочета. Приятелката ми, мисли си, сте много яки, казва Кенгейм. Благодаря ти. О, съжалявам, че с колата си дадох назаден и ви убих. А, натовари ги от пикапа! Супер! Ей, хора, вижте бе! Вижте бе! Ей, имам трупове в колата, хора! Той нещо... Той нещо не вярвам да става много лесно. Ааа, супер! Голям кеф. Ба ти кефа. Ти да имаш два трупа в колата си, ние... Какво тя да ги натовариш? Ще трябва ами, да гледам. Те се седяха, щяха да правят барбекю. И аз дадах назаден и ги боторясах колената и те се изкривиха. В смисъл, чупих им ги сякаш. И се натовариха. И сега в момента си лежат, нали, умрели най-вероятно. Обаче си ги возя в пикапчето. Много яко. Идеално. Стилян Тачев ти казва, вече ви гледам от нея и Дмитрия, но се забавлявам и ще ви гледам докато не остарея. Благодарим ти, Стилян Тачев. Е, такова, нещо няма видиш. Бляки, благодаря ти. Това много ми пожелава, бляки. Ох, гърми тук е. Някой търси труповете. Много яко. Роскейтър ти казва, Влади, хайде де вече, този код го наизустих, пиши го вече. Ай, какво гърми, бе? Бат ти гърмиш, че? Инкремил се оправдава тук, за склерозата. Ще се оправдая, че днес се преработих. И аз вече станах като Елис. Само ли, само се оправдавам. А гост казва, оставете я сега, тя е феймус. О. Казва на Мими, няма проблем, важното е, че се събрахме с нашата приятелка. Той е този, бе. Той е гъщура, дед мириш. А креатирно ми мисля, че една седмица, в смисъл другата неделя, вече смятам да съм си вкъщи, стъпете ми палци, всичко да става по-бързо, защото така като гледам нещата, лошо ми става. Ходи пред полицията, ти казва Вали. Да. Ще и готвим с двата трупа. Или то мога да кара катафалки.
Ама това е. Кажете му името е. Он е гнусния е, дето хлебарки има в. Тревър, мерси, Гошо, мерси. Той ли ги фърля? Рекард казва, че няма начин да го видиш втори път при нещо, ще го гледам задължително. Да, е много, много яко. Два трупа вътре имам в колата. Аз на деца вика наистина, дето вика Валио, да взема да отида пред полицията. Я, къде е полицията тук? Те... Там? То с Тревър чифърля ини гранати, те за удоволствие. След си го приби. Аз няма ли да мога да го натоваря и него вътре, бе? Я, е, Гоша, много хубава идея, дали да ти кажа. А, че тия двама, той ми е скучно, бе, самотни са. Тревър! Инкримио ти казва, Влади, трафиканта на хора. Здравей, Марта, беги, деца. Значи, вземате си пикап, настройвате се така към човека. Не подозираш нищо. И давате назаден. А! Абе, ей! Ти... От какво си направен, ме? Всяко ти пише креативно. Ели, успех с това, с което се занимаваш в момента, прекарай си як празник и те чакаме отново тук, че без теб не е същото. Влади тук се опита да зареби няколко човека, да ги вози в багажника, а те взеха, че умряха. Сега се опитвам да заребя Тревър, ама той не ще, той се бъгна. Колата ми минава през него. Пъ, уби реализма. Нали? Ама приби го, ама... Ще взема да минам спални колата. Толкова е прекрасна кола. Кога ще се намира такава кола с два трупа вътре? Ей, хора, ако я съхраня, тая... Труповите няма да се съхранят, най-вероятно ще се разложат. Ей, полицията! Виж, полицията, Валио! Видя ми труповете и магони. С две звезди. 100% е за това. Богдан казва, или откраднаха ти професията на убиец и шофьор на катафалка. Нищо е, Богдан, аз ще измисля нещо много революционно. Влади си пробва да си намери гадже, казва Гош. Да. А, не съмняваш нещо и ти си имал вземане даване с Пабло. Пабло и Скобар, да разбираш ли. Аз ли? Ох. Хора, имам два трупа в пикапа, полицията ме гони. Уникално. Ей! Абе, ей! Ти искаш сега да правиш бърнаут върху него, нали? Ах, ти куче мръсно. Знам ви аз. Полицаите са дошли заради миризмата, най-вероятно. Come back later for this race. Бе, какво състезание, бе? Имам... Ей, откраднаха ми единия труп. Мама им, полицаи. Откраднаха, полицията. Ами блъснаха ме, един правеше бърнаут върху него. Видяха. Видяха от мене и сега и те искат да го правят. Сега искат да ми взимат и другия труп, жената. Жената ли той? Да. Ама направо я таковам, ух, и... Направо като чувал с картофи. Ни. Вече ти пожелава тя почивката да се починиш. Айде, мама, биха ма. Рокейтър се разсипа да ти пише код човек, къде вече го наизусти наизус, сигурно го изложи от 12 пъти, напиши. Ай. Айде, е сега го въвеждам. То, ох, ритнах си микрофона. Казва, хвърли колата с труповите на релси. Или, диктувай ми кода, моля. 1999. Тей. 33. Да. 28 42 2 казах, 2 Да, 42 27 Сигурна ли си, че това? Еми толкова, 1999 33 28 42 27 Дай пак, 1 9 9 9 9 9. Тей? 33. Тей? 28. Тей? 42.
Да. Не. Колко? 27. Ага. Като бинго. Ами нищо не става, е. Да, свободно е. Проскейтър, нещо кода има грешка. Ей, латка! Влади А пър, ти брат. сега мене искаш да ме возиш като трубе, а? Тук много крадетите с моди. Влади кара бавно и полицията го гони, а полицаите на нас казват, че превишаваме скоростта. Влади, щом сте уморен, може тази вечер да пропуснем втората част на стрима, тама ние или да се почине, ако е уморено. Ми хора, спала съм само 3 часа, пътувах и гладни, уморени, дроби сме наистина Да, аз днес. по принцип не съм ял все още днес. И това да хапна, докато Влади се връщаше. Единия труп и ти откраднаха идеята за бърналта, че казва Рикард. Да, и сега видя ли този как ма качи в колата? Аз не видях нищо. Това Искаше ли е? да ме вози като труп, защото сега модерно стана. Валя ти казва, че имаш 2 минути до почивката. Но поне се намери хубава колица. Револк ти казва, обичам го това куче. И ни си обядваха тук една деничка. Вали майката тук на линия. Искам мръсно да ти правя. А пък не ми отговаря. Видях нещо. Май си се набрала. Ей, за малко да го кача и тос. Пъх, нямах късмет. Гащи беге. Здрасти, Влади. Здрасти, Здрасти. гащи от мене. Гащи, здрасти. Кучето с труповете. Две ти казва Дейвид. Ела, ела, ела. А, така. Астилян Тачев ти казва, Ей. че 10 часа и 1 минута. Теле. Ами, добре, ако искате, може да направим и от това Uncharted от 11 до 12, само за 1 час. И така, въпреки че мене, ако питате, бих се нахранил, бих се легнал, защото съм карал някъде към 750 км, изключително натоварен път. И така. Ели? Чакай малко само да прочета сега. Давай. Ели, няма да питам къде си, само ще ти кажа да пратиш поздрави на Свети Петър. Пиши Креатирдо. Креатирдо, сори, ама няма се отървеш толкова лесно от мене. Не съм през Свети Петър все още, не бързам. А пък Инкре ми оказва. Ели да ти питам нещо, ама да ми отговори сериозно. Имаш ли днес случай, в който е било необходимо да викаш катафалка, че като ти тръгнеш на път, трябва да се местим в друга държава? Инкримел ни караха, аз само се возих. Така че не се е налагало да викаме катафалки, Влади кара. Казва, Влади, ще намеря най-якия код, обещавам ти за втория стрим. А Проскейтър, значи той втория стрим ще е с Uncharted, така че кода за другия път за GD. Може да го пишеш на лично. Тъй. Днеска има ли София ден нощ? Проскейтър Нямаме. казва, че ще намери код за катафалка, ами Проскейтър много ще обичам, ако намериш, защото аз си бях взела една, успях да я отворя и не изчезна. Ако намериш код, просто ще съвършено. То ти открадна кабриото и го бъде, се оказва река. Ей, гли, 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 какъв дрифта, какъв завой. Креатир доказва на Инкремио. Вие що седите тука, бе? Тя пак не е видна, бе. Не карала тя. Те труповите по магистралите сигурно са падали от небето като градушка. Случайно се е казвало труп. Чакай, случайно се е казвало трупошка. Не бе, не караха, аз Аз да се водя, возя пак или да кара или не? Аз това нещо. Дан ти казва, Влади, ели, защо днес да не си починим, а утре
да продължим. Ами лично аз наистина мислих да съм до 10 само. Така че разбери с Влади вече. Ами май. Май, така ще направим хора, защото... Да, аз лично ще се измъчам много. Всички липсват адски много и стрима ми липсва много и поне се радвам, че успях да бъда с вас, макар и само през чат. И ще направя всичко възможно да се приберам по-бързичко. Приятелно не се отърва от мене. Айде няма за край. И гумата ми се щупи чак. Ами, добре хора, аз предлагам наистина, защото наистина не ми е много добре. Уморено ми е. И не съм ял абсолютно нищо днеска. Все пак това го направих да мога да дойда, карал съм като ненормален да мога да дойда на това, на стрима. И предлагам да продължим утре, наистина малко по-свежи, защото Uncharted ще бъде някаква пародия на Uncharted. И не знам. Ако давате да си почина... А пък аз мисля утре да се докопам до по-готин интернет, защото той е на съседа, трябва да избирам или скайп, или чат, или просто... Така че утре ще смена доставчика и да видим. Поне да мога да виждам какви ги върши Влади и как ми тунингова героите. Да бе, аз искам ти да ми даваш идеи, примерно ти иди там напред и напред, но и... То между другото ти можеш да правиш... Иха, значи днес без почивка, Влади, щом не продължаваме. Ами аз ще ви казвам чао и умната. Така че много се радвам, че бяхме пак под някаква форма заедно. Благодаря на всички. И лекичко от мене. Чао. Чао от мене, хора. Благодаря ви, че бяхте с мене и с Ели. Но наистина трябва да прекъсвам, защото заспивам докато натискам хикса на джойстика и мога да заспа и да си гледате и да си гледате такова GTA-ка докато спа. Лека Кретердо, лека Гошо, Стиляне, Инкремио, Гарга, Балимо, Богдан. Да, Ели се усети да спре скайпа. Благодаря ви много, благодаря ви за разбирането. Утре свежи, с нови идеи. Може да сменим играта, ма не знам каква, в момента не мисля и не виждам. Лека и мерка и мека Влади Чурка. Утре фейскам. Ей, ще видим. Я ще бегай в леглото. Окей, Рикард, благодаря ти на тебе, Дейвид и на всички останали. Валю! На мен е лека, няма ли? Валю, извиняй. Оправата забравих. Шегувам се. Благодаря ви много, лека от мене. До утре, хора. Чао!